те трси принцеси, штото вече си има кралицата Ани. Ако многу настојавате, ще получите блокиране и малку депресија за спомен. Докато другите търсят внимание, Понјо се прибира при Ани. Кралицата Понјо не е курвар по принцип, штото обича удовлюбена жена си многу, но ако се наложи, Ани ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. После потребителят не е намерен. Това е последното ниво. Ани го држи спокойно, а другите ги држи на син блок. Е душманен ги як ровела. Оманаш ти, оле те пера. Е душманен ги як ровела. Е Ани нашта тераса. Злобарите си лајат, ама Понјо и Ани не спират. Керванът си върви, а слабите остават да гледат. Понјо не е курвар по принцип, штото обича удовлюбена жена си многу, но ако се наложи, Ани ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.